влезе в Добруджанската къща в град Алфатар, за да се докоснем до още от битността на миналите хора, за да си представим техните грижи и радости, за да се потопим в атмосферата на един дом, в който е скътан духът на Добруджа. Цяла Силистренска област, единствено нашата къща е обект за посещение на туристи от цял свят. И от 85-та година до ден днешен ние посрещаме туристи. Регистрирали сме 78 националности, които са посетили нашата къща и продължаваме да посрещаме, като показваме старинни женски занаяти, автентични песни, автентични носи. Последните няколко години се изгради много интересен туристически център. На монитори могат да се видят 30 на обичая и всеки турист, който посети този център, може и да си поръча този обичай, да го види на живо, да се облече в алфатарска носия, да си направи снимки за спомен. Така че алфатарските традиции, обичаи, носии в тези години се разпространяват наистина по цял свят. Добър ден, Бульденов! Добър ден, добре дошла! Добър ден, рекла да дойда да даря, че имам 5 деца и ти фител си ми ги изродила. Да ти даря един фишкир хубав. Айде да се жива и здрава. И ви да се живи и здрави, до година повече деца да има. Деца да... Добър ден, бабо Дино! Добър ден! Носи ти го той дети да го гледаш малко, пък аз ще ходя на бабин ден. О, Бука, ми ти хич не се спираш, но де на барчи, де на дискотека, де на магазин, на пазар, едно на ръце, друго на сърце. Боже, Боже, тъс нашата снаха, какво ще правим? Добър ден, бабо Дино! Добър ден, добре дошли! Бабин ден! Мерси, да сте живи и здрави! И ти да си жива и здрава! Добър ден на всичките ви! О, ви сте се събрали на рано, рано сте станали. Айде да дадем тук нещо за едене, пък честит ти бабин ден. Мерси! Днеска бабо Дено. И днеса и снаата. И тя да те дари. Защото искам и беби. Деца ще има. Има, искам и дете. Честит са бабин ден, бабо Дено. Мерси, да сте живи и здрави. Да е жива и здрава. До година повече деца да има. Добър ден, бабо Дено. Живот и здрави, дълги години още между нас и много бебета да изродиш. Да сте живи и здрави, до година пак да дойдете. По стар български обичай поливаме на бабата да се раждат повече деца.
Както се плъзга сапурната е да се плъзгат и децата при раждането на булките. Дай Боже! Да прикадим булките, до година да има повече деца, а Фатар да стане с много жители. Дано? Дано, дай Боже! Мове си, дигайте полиция да улица навътре. Сега да изпеем една песен. Тъс моята майка седи си мисли, на кого да ма даде. Тъс моята майка седи си мисли, на кого да ма даде. Тя ма дава на овчарче, а с овчарче неща, че от баир на баир. Тъс моята майка седи си мисли, на кого да ма даде. Тъс моята майка седи си мисли, на кого да ма даде. Тя ма дава на бюргерче, а с бюргерче годините стотици хора са минали през читалището, откакто аз помня. И всичките са изразявали огромно желание да могат да съхраняват тези традиции и обичаи. По-голяма част от тях битуват и в самите им семейства. По този начин предават на внуците си, на правнуците си. Ние ги възстановяваме на сцена, но в същото време ги изучаваме от нашите прародители, за да могат да бъдат в най-чист, автентичен вид. Водеше и ги зоне.
годините назад сме правили много филми с професор Кауфман. Той много предпочиташе да дойде в Алфатар и да записва изключително много песни и мелодии, защото първо са съхранени в най-автентичен вид. И много от песните, които той записваше, са по действителни случаи, които са били в нашия град. Такова чудо май вече не се среща много-много из българските земи. Да, това е хармоника Пао Сопрание, 120 баса, италианска. Не знам на колко години, но сигурно и на около стотина. Баща ми се свиреше на хармоника, само че дворетка тогава на времето. Назад свири едно, напред друго. Беше много трудно. Аз се опитвах на нея, обаче не се научих. Като каза баща ти, що ме свирил, значи знаел и песни. Ти от него ли ги знаеш всичките да, свирни да. И песни? Всички стари песни. От него? От него, да. А той? Откъде? Той от баба. Баба също пееше, дядо свириш на кола. Така е. И колко песни си събрал? О, не съм добър, сигурно около 300.
Вярно е, че времето обръща хората, променя ги и нови традиции се вплитат в новото ни битие. Но в последните години много млади доброджанци добавят към сватбения си ритуал елементи от стария обичай и звучат песните, родени от душата на Добруджа, изкътани там за бъдното. И още по-хубаво е, че съхраненото от някога не е само за сцените, за фолклорните фестивали и за посетителите на доброджанската къща. За дадат ли се Лазаров ден или Коледа, лазарките и коледарите шетат по улиците и огласят с радост и благослов домовете на алфатарци. Деца, тъз вечер е бъдни вечер. Тъз вечер се е родил Исус Христос. На кадената вечеря се слагат 7 вида постни ястия. Питка, боб, зели, пипер, постни сърмички, ушав, пуканки, орехи и вино. Сега да запаля свеща от Варвара и Игнажден да погори и тъз вечер на кадената вечеря, пък ще я вдигнем, че на лято като започне да гърми, да трещи, Света Богородица да ни пази от гърмела и от градушката. Петре, ти си чорбаджията на нашата къща. Хай сега да прикадиш суфрата, пък да се помолим за здраве и плодородие на цялото ни семейство. Дай Боже. Да има много здраве в тази къща, да има голям берекет. Дай Боже. Да се напълнят хамбарите с зърно, уборите с добитък, кошарите с агнета. Да се народят много деца, да е весела цялата година. Дай Боже! И последното жито да издихне толкова високо. Дай Боже! Дай Боже! А сега да разчупиш питата и да дадеш на всичките по едно парче. Първото парче от питата се слага на иконата на Света Богородица, че да ни пази от болести и от злини. Той парче ще го занесъл яслата на добитъка, да се наведят много теленца, еренца, агънца. Тай, тай. Хайде, водица. Кръстинке, твоето парче няма да го едиш. Ще го сложиш под възглавницата, че колкото сънуваш тази вечер, който е ерген, за него ще се ожениш. Ха сега да си вземем по един орех, да си видим късмета. На колкото ореха му се падне здрав и пълен, значи ще бъде здрав през цялата година. Вземайте си. Yeah.
Хайде! Ей! Шармаджи! Хайде, чистите Коледа, бе! Да се живи, здрави, че се душе! Ей! Най-богатото семейство тръгна и ми викаме, най-напред ще чидим да видим бай Петра. Кого сте направили? Той е най-личният човек в алтар. Най-напред не учтем, хайде сега да се попеем и малко. Скочи, Боже, поможи, след тези сколашки пости, след тези дълги нощи, излезли са конярчета, воловажища, прескочили са дълбоки доли, темни доли, че са отишли при стар станеник, стар доминик. С крака потропали, с ръце похлопали, те го мислили за лош човек, но той не бил лош човек. Той е бил божак човек, скочил бос на крака, запретнал бели ръкави, грабна стръкче и глика, че си равни двори помете, че ги в равни двори въведе, че ги черпня черпни, че ги гозба гозби. Гозбата им беше на златна трапеза, вид при вид кравай. До кравая сърма е злато, сърма е злато, кръст до катва. Речете, дружина! Амин! Дам една голяма пара за хубавата песен, ето ни спехте и до година пак да дойдете. Хайде, за здрави! Здрави! Ви почерпя по едно домашно, нашенско вино.
Здраве, дядо Петре, да се жив и здрав. Здраве. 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 Хайде, дядо Петре, на здраве. На здраве. До година с по-голямо бакарче да дадеш пивното. Да, Господ, ще има. О, ей, много хубаво вино. Е, на здраве. Здравейте. Последните години имаме изключително голяма подкрепа от общинското ръководство. Кметът на общината всеотдайно подпомага културната дейност, много държи на фолклора и не случайно миналата година беше връчена специална награда на кмета на общината за цяла България за това, че в Алфатар се пазят и пресъздават обичаи, които всъщност са характерни за местното население. Ние влагаме всичките си знания и умения с годините и продължаваме да натрупваме, за да може това нещо да се съхрани и хората, с които работим, се чувстват задължени да могат да го съхранят. Като с жива вода по ръсени си тръгваме от Алфатар, защото се докоснахме до това, което е било и което ще го има и утре.